Броени дни преди първия учебен звънец, Комисията за защита на потребителите започна масови проверки в търговската мрежа. Започнаха ли опашките по книжарниците? За какво ще следят проверяващите? Има ли глобени? Ще разберем от Антоан Златков. Здравей! Здравейте! Въпреки че остават 12 дни до началото на тази учебна година, все още родители и ученици не са започнали масово да купуват училищни принадлежности. Очаква се трескавата подготовка да започне до края на тази седмица. А иначе на този фон Комисията за защита на потребителите прави мащабни проверки, свързани с подготовката за училище. Подобни инспекции се правиха до 15 септември, но тази година проверката ще продължи до края на месец септември. Експертите от комисията съветват клиентите да бъдат на щрек, защото злоупотребите и нелоялните търговски практики не са изключени. Тетрадки, химикалки и допълнителни помагала са сред задължителните материали, с които почти всеки ученик трябва да се здобие преди старта на новата учебна година. Пепа Петкова е майка на ученик в трети клас и голямото пазаруване на помагала предстои. Просто като дойде новата учебна година и примерно започваме да гледаме какво долу-горе се предлага на пазара и цените съответно на нещата. Въпреки все по-голямото предлагане в интернет, предпочита да пазарува на място в книжарница. Признава, не следи промоциите. Предполагам, че ще са малко по-скъпи, може би от миналата година най-вероятно. Понеже гледам долу-горе раници, как се движат, нали, такива несесери, които съм разглеждал примерно в интернет, долу-горе виждам, че цените са малко по-високо от миналата година. Несъществуващи намаления, липсата на достатъчно информация за продукта, както и заблуждаващи реклами и промоции, са най-честите злоупотреби, на които се натъкват проверяващите от КЗП. Това родителите какво трябва да направят? На първо място нека да проверят каква е била предишната цена. Ако няма такава информация, нека да проверят в интернет. Всеки има смартфон в себе си. В други магазини колко би струвало, за да видят нали, дали действително това намаление е така. Тъй като намаленията изключително много, така да се каже, способстват на потребителите да вземат решение да купат продукти. Ако то е нереално, всъщност имаме икономическа вреда. Освен за тези нарушения, от комисията ще акцентират върху безопасността на децата. Ще акцентира върху безопасността на нашите деца, като акцента ще бъде повишаване на осведомеността и на контрола върху детските площадки и върху мебелите за деца и юноши. Ще следим дали имат доклад от орган за контрол, който безспорно доказва безопасността, но ще проверяваме за видими несъответствия. Т.е. дали има стабилност на съоръженията, настилката дали отговаря, дали има видими, примерно, остри ръбове, които могат наистина да причинят наранявания. Месечната акция на КЗП ще проверява както физическите магазини, така и онлайн търговията. Към момента констатирани нарушения няма. За BTV новините Антоан Златков.